Здравейте, мили души, и добре дошли в днешното послание за седмицата от 2 до 8 декември 2024 година. Вече сме напълно в знака Стрелец, Слънце в Стрелец и новолуние в Стрелец. Затова нека видим каква енергия следващата седмица ще ни донесе. Както обикновено, нека започнем първо с астрозаровете. Имаме Юпитер в Овен, 4-ти дом. Юпитер в Овен, 4-ти дом. Много характерно за Стрелец е да разгледаме как можем да разширим познанията си, как можем да разширим дейностите, които вършим, пътуванията, философията ни за живота, как може да провокираме амбицията в себе си и да постигнем желаните резултати, да стреляме право в целта. Следователно имаме планетата Юпитер, която е именно планетата на експанзията. И доста често в моите четения се пада Юпитер. Явно наистина има послание, което да ни каже: разшири мирогледа си, разшири възможностите, които те чакат на среща. Затова много вероятно е тази следваща седмица да ни поднесе точно такива моменти, които да ни накарат и да провокират в нас замислене за бъдещето, за това какви цели искаме да си поставим, как да ги постигнем, как да стреляме точно право в целта, за да намерим онова, което да ни хармонизира и да разшири нашия мироглед. Също така Стрелец се свързва с индивидуалността, независимостта. И кой друг знак се свързва с индивидуалността и личността? Нашето аз. Точно така, Овен. И сега имаме Овен с Юпитер, което означава доста огнена енергия, доста топла, слънчева енергия, която ще ни зарежда и най-вероятно ще ни провокира да се изправим срещу себе си и да си кажем кои сме ние, какво искаме, какво правим, къде се позиционираме в света и предимно къде се позиционираме в нашето семейство. Може да изкочат въпроси, свързани с семейството. Може да се засегнат важни теми по отношение на това, кои сме всъщност ние там, каква е позицията ни, чуват ли ни, дали нашият глас е зачетен, как се чувстваме ние в семейството или какво можем всъщност ние да направим, за да може да подобрим хармонията в семейните ни отношения. И тук става въпрос за семейството, от което идваме, т.е. нашите родители, братя, сестри, предците ни. Затова тази седмица е много вероятно да изкочат въпроси, свързани с нашата личност, с нашата индивидуалност и нашите амбиции, които да бъдат засегнати в семейните ни отношения. Може да стане на въпрос, може някой да ни попита: сега какво правиш с живота си, какво искаш за напред. И те ще бъдат по-възрастните от нас, тези, които наистина ни обичат и се грижат за нас и наистина мислят най-доброто за нас. Но ние трябва да покажем нашата индивидуалност и независимост, къде наистина искаме да бъдем, кои да бъдем. И то само и единствено заради самите нас. Точно с енергията на Юпитер и сега знака Стрелец можем да използваме силата, енергията и огнеността, за да разпалим в тях онова чувство, което и ние носим, за да им покажем, че сме на правилния път, за да им покажем, че знаем какво вършим и как да постигнем целите си. Така можем да разширим и техния мироглед. Така ние ще бъдем разбрани и, разбира се, да опитаме да проявим разбиране и към тях. Това е енергията на следващата седмица. А сега да видим като тема, като някакво послание, което да отнесем със себе си, какво ни се предоставя. Това е много интересна карта. Лечение или изцеление на майчината линия. И тук имаме лечение, работа с предците, предимно майчината линия и израстване.
Много интересно съвпадение точно с четворката, която имаме от астрозаровете. Тук отново става въпрос за семейството, от което произлизаме и конкретно се говори от тази карта за майчината линия. Т.е. там може да се появят някакви въпроси, свързани с детството ни или с това, кои сме като индивидуални личности в семейството. Какво сме унаследили и как можем да го предадем нататък или под каква форма израстваме в това семейство и то какво ни е дало, какво ние можем да дадем на това семейство. Вероятно е да има някакви по-нестабилни взаимоотношения точно с някоя част от майчината линия. Хубаво е да използваме тази енергия, за да внесем повече яснота, за да разширим малко повече познанията ни и тези на другите, които най-вероятно, както казах, мислят най-доброто за нас, но ще бъде добре да покажем независимост и индивидуалност, за да стъпим в нашата най-сигурна позиция. Ако имате усещането, че имате нужда от работа с предците си, родови пречиствания, подобни практики, просто замислете се дали няма да ви бъде от полза да го направите през следващия месец или въпросната седмица. Или просто за в бъдеще. Много интересно съвпадение наистина, точно на тази карта с четворката от Астрозара. Да видим сега какво таро послание имаме за седмицата 2-8 декември. Дали ще има някаква връзка? Да се обърна ето тук. Дали има още съобщения? Добре, значи съобщенията са само две. Нека видим как ще ги обвържем. Тук имаме 10 чаши. Както се вижда на тази карта, семейна идилия, семейно щастие. Тук чашите са изобразени под формата на дъга. Дъгата винаги е символ на нещо красиво, на сбъднати мечти, на позитивност. Вижда се двойка, мъж и жена с 2 дечица покрай тях, къща, на красиво място. И те са щастливи, те се радват, радостни. Прекрасно е. Тази карта носи точно семейно щастие. А тук имаме голям аркан, Върховният съд. Не е ясно кой е ангелът на тази карта. Обвързвайки тези две карти, става ясно, че седмицата от 2 до 8 декември ще ни изправи пред някакво родово пречистване, родова карма или събития, които ще ни изправят пред семейството, както и ще повдигнат въпроса кои сме ние и каква е позицията ни в семейството. Тук десятката играе роля на начало, но и на край. То е завършване на един цикъл. Най-вероятно ще се разкрият някакви тайни или ще се достигне до някакво голямо пробуждане, голямо осъзнаване, свързано наистина с не само нашата личност, но и хората, които са покрай нас. Ще се достигне до един завършек, кулминация и реализация на дадено събитие или въпроси, които от известно време тежат и не внасят никаква яснота. Но тази седмица ще ни донесе този край на цикъл и разбира се ще постави основите на начало, което занапред ще бъде по-светло и ще донесе семейно щастие и хармония, като едно прераждане, като възкресение, т.е. нещо ново ще се възроди от това, което ще се повдигне като тема на тази седмица. Тази карта символизира точно семейно щастие и хармония, постигната, разбира се, след преминаването на малко по-трудни изпитания. А това е голям аркан, това е голямо събитие, важно събитие в животите ни. Затова наистина пожелавам каквито и въпроси, каквито и проблеми, аз не обичам думата проблеми, но каквито и малки недоразумения
да са се случили в семействата ни, да бъдат изцелени, да бъдат решени и наистина да се внесе повече хармония, повече любов и разбирателство помежду ни. Доста ясно послание за тази седмица. Имаме 4-ти дом, дома на семейството, Юпитер, Овен, които говорят за разширяване и индивидуалност. След това имаме картата на изцелението по майчина линия, което отново е свързано с рода и семейството, от което идваме. След това имаме щастието и семейната хармония в тази карта и Върховният съд. Върховният съд може също да ни покаже, че всеки ще получи онова, което е заслужил. Тази седмица ще ни донесе големи важни въпроси, свързани с рода, от който идваме и това, кои сме ние в него, как се проявяваме, какво можем всъщност ние да дадем на най-близките ни, какво те могат да дадат на нас, как можем да израстваме заедно, израстването, както беше показано тук. Какви ценни уроци можем да вземем един от друг. Бих казала много топли карти, много хубави, защото когато едно нещо не бъде изговорено на време или се е натрупало с годините, е много трудно да се изправим срещу него и да бъдем смели и наистина да заявим това, което искаме и които сме. Но такива моменти са много важни, много ключови и дори да изглеждат трудни в дадения момент, те само ни помагат да бъдем по-силни и да заздравяваме връзката, която имаме с нашите близки. С откровенност, с честност и разбира се с много любов. Това е посланието за седмицата 2-8 декември 2024 година. Първата пълна седмица на декември. Да видим в този топъл месец, който е изключително семеен, какво още ни предстои за напред. За мен беше удоволствие и чест да направя това четене. Благодаря ви, че сте тук. Ако това послание ви е харесало или ако резонира с вас, моля, оставете ми коментар. Ще се радвам да видя как се чувствате спрямо посланията, които получавате всяка седмица. Последвайте канала, ако тези съобщения ви харесват и искате да знаете какво предстои всяка една седмица. И ще се видим съвсем скоро отново. Чао за сега!